Здравейте! Чувате ли ни? Здравейте. Здравейте, да. Добре. Изчакваме още малко да се включи звука на всички участници, но искам да ви кажа добре дошли на поредния вебинар и първия за тази календарна година на Youth Empowered или Дай старт на успеха, който се осъществява съвместно между Junior Achievement и Coca-Cola Hellenic Bottling Company. Докато изчакваме още участници да се включат, ви припомням, че днес ще си говорим за уменията на бъдещето, а именно как да се справяме с предизвикателствата и да погледнем от различна гледна точка на тях. И от мен здрасти. И аз да се включа. Да, това е Тествам, Борислав тествам, тествам. Михайлов. Нашият лектор днес, който след мъничко ще представя, вече като сложим официален старт на събитието. Изчакваме още малко време за участници се включват непрекъснато. Добре, може би можем вече да започнем. Отново ви казвам, здравейте, предошли на първия вебинар за тази календарна година на Дай старт на успеха, проект, който съвместно случваме между Junior Achievement и Coca-Cola Hellenic Bottling Company България. Днес ще си говорим за темата умения на бъдещето и как да се справяме с предизвикателствата. На гости днес ни е Борислав Михайлов, който е ръководител развитие на способностите за техническа функция към Coca-Cola и е част от организацията от 2013 година. Давам думата сега на Боби да се представи сам и да ни въвлече малко повече в тази интересна тема. Взимам микрофона, Жана. Благодаря. Преди всичко, добре дошли. Ако с това откриваме годината, еми доста предизвикателна така първа темичка успях да си взема, но пък се надявам да ни е забавна и да се превърне в повод за размисъл за всички, които сме тук днес. Целта ми със сигурност не е само да ви напълня едни 45-50 минути и да ви поразправя някакви неща, а по-скоро, ако е възможно, да помислим за някакви неща заедно. И в края на краищата, примерно към след час, да чувстваме, че всеки един от нас си е взел нещо, което по един или друг начин ще му е полезно. А ако трябва да върна към това, с което Youth Empowered последната сесия и последната календарна година е била затворена, мисля, че тогава, Жана, поправи ме, ако греша, но тогава сте си говорили с колегите ми Ели Кирова и Явор Мечкарски за иновации. И аз прегледах сесията, мисля, че много готини неща и вие сте споделили с тях и съответно те са ви дали като идеи, включително от нашата кухня, какво се случва. Тъй, че летвата е висока. От моя страна, аз ще ви вкарам в една тема, която звучи предизвикателство. Като си кажеш, звучи едно такова малко... да го подхващам ли сега или да го оставя за след малко. Обаче ви предлагам да скачаме направо, да стартираме и към всеки един момент или си драсвайте някакви неща, които искате после да обсъдим, или даже що пък да не ме прекъсвайте, за да го превърнем в, доколкото е възможно, в някакъв диалог. Както Жана спомена, аз съм Боби Михайлов и като си говорим за предизвикателства, няма да стартирам на футболна тематика, а ще започна с съвсем друга сфера, ето даже ще издам съвсем друга спортна сфера. Интересно ми е, тъй като това е доста прясна новина, но буквално от тая седмица, която айде, гръмна силно казано, но в доста медии почна да се тиражира като доста готина и приятна новина. Дали някой от вас е чувал за тази дама, виждал, дали знае или предполага с какво вероятно се занимава тя или се е занимавала допреди, ако да минутка? Сигурен съм, че се подусещате, най-малко като и гледате
обувките. Е, това е Грайфър. Дамата се казва Жасмин Парис. Директно ще разкрия, не, че голяма загадка. И Жасмин Парис влезе в, в новините, по-конкретно в BBC, с много интервюта и така нататък, защото Жасмин Парис в рамките на последния уикенд приключи един изключително тегъв маратон, така наречения маратон Баркли. Какво представлява той? Представлява да изтичаш 160 км за 60 часа. На пръв поглед, окей, едни цифри, да, хубаво, предизвикателно е. Защо? Ще ви споделя след малко, но защо всъщност влезе в новините дамата? Има страшно много маратони ежегодно, всеки от тях е по един или друг начин предизвикателен, със сигурност всеки човек, който финишира тия маратони, има много поводи да се гордее. Жасмин Парис се оказва един от едва 20 успешно финиширали участници за последните колко години са това? От 89-та насам. Абе, 35 години съвсем спокойно можем да ги пишем, че са минимум. Между другото, този маратон го има и даже от по-рано, просто е бил в по-къс, по-непредизвикателен формат. И защо влезе в новините? Защото беше изключително откровена по отношение на това как се е подготвила и с какво с каква предистория разполага Жасмин Парис, за разлика от Кип Кептери и всякакви други невероятни бегачи на дълги разстояния, да заимствам от книгата, която може би сте чели. Тя не е човек, който е избягал сумати километри през живота си. Дамата допреди 3-4 години изобщо не си е мислила за такова нещо и даже преди 3 години е станала мама. И преди 3 години всъщност за първи път се е записала в този маратон. На третото й участие успява да го завърши. Като единствен участник, между другото, тая година, който го завършва. Това за нея се оказало, знам, в момента е модерна тема, но според мен е изключително готино, изключително вдъхновяващо, защото по много щастлив начин Жасмин сподели. Аз преди всичко съм майка, преди всичко се чувствам като жена и за мен беше много ценно това, което напоследък последните години става все по-ясно в спортната физиология особено, че жените са изключително способни бегачи на дълги разстояния, да го изпробвам аз самата. Без страшно много опит преди това. Изпробвах го, доказах го, много съм щастлива. Дали ще продължавам с маратона? Не. Сега ще измисля нещо друго интересно. Което беше много свежо, много готино от нейна страна. Не, че нали, това не е нещо интересно, напротив, но доказала е, че го може. Изключително щастлива от това. И обръща следващата страница. Този маратон, Баркли, между другото, може би дава и добра тема за размисъл. Така като гледате тия 160 км, колко си мислите, че за вас биха представлява предизвикателство? И тук аз директно ще сложа скобата. Изобщо не съм по тичането и това не е със сигурност джогинг, маратон и така нататък. Не са моите спортове. Имаме колеги, между другото, в офиса, които са невероятни, буквално. И се записват и участват с успехи на страхотни маратони. Аз не съм един от тях. Така че за мене, мисля си, че сигурно и една десета тия километри биха представлявали предизвикателство. Помислете си колко биха представлявали за вас и после ви предлагам към края на тия 45, 50, 60 минутки, които имаме заедно, да си обсъдим пак всъщност това изражение, числовото, цифровото, каква стойност носи. А тръгна да ви казвам за маратон Баркли и какво стои зад него, защо е предизвикателство. Всъщност, аз съм описал на слайда, че той е маратон последител на отявлен престъпник. Отявленият престъпник е бягал от затвора и е бягал, защото това е човека, който е направил и извършил покушението срещу Мартин Лутър Кинг. Ясно му е било какво го очаква. Със сигурност в един момент е решил, че щом като има тая опция, дай да пробваме. В последствие властите са установили, че той е бягал в рамките на 50 часа от затвора и избягал едни скромни 20 км. Така че организатора на този маратон, преди да речеме 40 години и повече може би, разбрал за това и казал: ей, пресечена местност, хубаво, хълмища, гори, обаче на бас се връзвам, че за това време, за което той го избягал, аз ще ги направя 100 мили. Организаторът не ги е направил 100 мили, но явно едни 20 човека успешно са ги направили. Защо подхванах от тук темата? Защото мисля, че с това обобщение с маратона и може би даже и с този въпрос, лесно става ясно, че за всеки един от нас предизвикателство е нещо с различни мащаби, с различни дефиниции. Много трудно е да кажем, е това е предизвикателство,
за цялата човешка раса. Със сигурност има такива, няма какво да се лъжим. Между другото, е тук зад мен, не знам дали го виждате, едно от тях, нали, да станем раса, която не е вързана само за планетата си. За космоса говоря. Но индивидуалното предизвикателство всъщност е доста важно от гледна точка на това да знаем какво за нас е да, предизвикващо и трудно, но и какво е ценно. И казахме за отявление на престъпник, казахме и за Жасмин Парис какво е било ценно. Той се казва Джеймс Сърл Рей, мисля, ако искате да го погледнете, той е дето за 50 часа минал 20 км и са го хванали най-накрая. Но пак да останем за малко на същата тема, ако приемем, че това е нещо, което Жасмин Парис е искала да си докаже, да го направи самата за себе си, казах, че има много маратони, има много странни форми на тия маратони. И една от тия много странни форми ще ви покажа, хоп, е сега. Май да не ви депресирам повече. Мисля, че толкова горе-долу стига. Този маратон се казва Tunnel Ultra. И съответният Tunnel Ultra е един от тези, за които бих казал, че са абсолютна лудост. Или поне в моите очи. Защото представлява един тунел някъде в Великобритания. Честничко, изобщо не помня даже вече къде беше. Но един тунел с дължина километър-два, нещо такова, който участниците в маратона изтичват напред, назад няколко стотин пъти, пак за нещо от порядъка на 60 часа. И тук отново пак това въпрос, който ви задавах преди малко, изниква защо бе? Защо изобщо е нужна тая лудост? И какво се случва? Някои от участниците, между другото, ако изгледате, има интересни материали за този Tunnel Ultra, той се провежда ежегодно и даже записанията за него се оказват, нали, нещо супер ексклюзивно. Страшен късмет ли си, ако успееш да се запишеш да тичаш 60 часа в един тъмен тунел? Някои от участниците казват, че това им доставя откровено удоволствие. Според мен лъжат. Други си признават, че на 20-30 час почват едни халюцинации, почват едни чудеси, почват да виждат едни чудовища. Вероятно им е интересно това. Не знам. Със сигурност за някои от тях е уау момента, че преодоляват, знам ли, страх от тесни пространства, страх от това да си сам, въпреки че си с не знам си колко хора наоколо, които тичат заедно с тебе, страх от тъмното, разбира се. Но мисля, че това е добра връзка с точно въпроса, каква е крайната цел. Не само на маратона, а на всяко едно предизвикателство. Ако приемем, че тези в Tunnel Ultra приятелчета не бягат от нещо, за разлика от това от Джеймс Ерл Рей, че предизвикват самите себе си, според мен можем да върнем лентата преди да отговорим на този въпрос, каква е крайната цел. И да я върнем и примерно 10 хиляди години назад. Преди 10-15, може би малко повече хиляди години, когато човечеството няма този вид уседнал, в който в момента, с който в момента сме свикнали всички, предизвикателството е да намериш храна, да оцелееш, да продължиш рода, какво по-добро от това. И за това е това предизвикателство да оживееш и да го правиш по оптималния начин, въпреки, че го нямаме в днешно време, може би намираме начин да го пресъздадем в други варианти. Дали с Tunnel Ultra, дали с това, което ви споменах, зад мен е Международната космическа станция, между другото, един много любим легосет, с ей, тая совалчица, която също за мен си е абсолютно, нали, описание на предизвикателство. Може би това е едно от тия предизвикателства глобални за човечеството като цяло. Но пък сигурно ще се намери някой, който ще каже космос, какво ми пука? Та, говорейки за това, връщайки лентата назад, аз си мисля, че предизвикателството да оцелееш и да се нахраниш вече не е на лице, но това не значи, че предизвикателствата по принцип, нали, проблемите, с които се сблъскаме ежедневно, не са част от живота ни. Те ни съпътстват през целия живот и
Ако се вгледате в тия двечките снимки, според мене, бързо ще се сетите, че това са точно типични предизвикателства, които се поставят пред хора на вашата възраст горе-долу, за да се докажат, за да минат от групата на децата в групата на възрастните. Да, в други народи, да, в други земи, да, може би в друго време малко анахронизъм, макар че със сигурност в някои народи това все още се практикува. Особено е това, между другото, с качването, с бънджи. Уникално. Дали ще издържи бънджито, друг въпрос. Но преодоляването на тия предизвикателства, за да спреш да бъдеш възприеман като дете и да започнеш да бъдеш възприеман като официална, възрастна, сериозна част от племето, демонстрира просто принадлежност към тая група, което е значително ценно. Ако не бъдеш прият, няма как да бъдеш част от каквото и да било, най-малкото пък едно общество, за което важно е да се нахрани, да оживее и да продължи рода. Но отделно от принадлежността към групата, със сигурност всяко едно предизвикателство, пред което сме изправени и което след някакво време остане зад гърба ни, доказва, че ние просто сме израснали. Дали е буквално, като тия примери, от детство към вече възрастова осъзнатост, или е преносно, просто поредната стъпка в нашия живот, която ни води някъде, със сигурност мисля, че това можем да го приемем и не ви казвам нищо ново. Но тук въпрос е, какво се случва с това израстване? Как даже? И ще ви плесна ето тая светеща щафета на екраните с молба към вас да си помислите за някакво предизвикателство, пред което сте изправени. Без значение колко тежко или колко лично и така нататък, не искам сега да го споделяте или да го записвате. Просто помислете за него, за да можем да го използваме като нещо, на което да приложим нещата, за които си говорим след малко. Както споменах, предизвикателството си запазва ролята. Може да сме надмогнали много неща, с които сме се сблъсквали преди 15 000 години, но преодоляването на трудностите, тия обреди, които ги има в народите, доказват стойност и за това продължава да са част от живота ни. Затова и като се изправим пред предизвикателство, може би, сега ако се замислили за нещо, което е тегаво и ви предстои, започнали такива емоции да ви гадаличкат, не особено приятни, малко ви става такова топличко, малко почва да ви е некомфортно, което е най-нормалният физиологичен отговор, най-нормалната физиологична реакция на тялото ни, на нервната система и на мозъка ни. Във всеки момент, в който мозъка ни възприема някакъв вид опасност, някакво затруднение. И тук е момента, в който искам по-скоро да се спрем на това не какво и защо все още имаме пред нас като предизвикателства, а по-скоро как реагира нашето тяло и по-конкретно и тая част от него на предизвикателствата, пред които сме изправени. Та, какво казахме? Мислим си сега, видяли сме на тази видяли сме на тази бариерка пред нас светеща, мислим си за нещо, което е неприятно, е някакъв изпит, я някаква тегава среща или нещо такова. Какво се случва? Моментално в предния ни лоб на мозъка почват едни импулси да горят, защото той възприема, че има някаква опасност. Тоест подава импулси моментално към цялата ни нервна система, не само към мозъка. Успоредно с това, лимбичният ни мозък, първичната част от мозъка, която е тук скрита в основата, не в предния дял, а в основата, започва да намира начини да се чуди как да го избегна. Какво да направя така, че да не се сблъсна с това предизвикателство? Е, тук има една жлеза, която прилича на бадемче, даже мисля, че на български така ми викаме на амигдалата, бадемовидната жлеза. Амигдалата пък почва да секретира едни такива хормони, точно свързани с това, че не искам. Не искам, не ме занимавай, не ме карай. Страх. Страх е това, което прави амигдалата. Но всичките тия неща, които се случват в мозъка, го активират. Го карат да почне да търси някакво решение извън това, с което е свикнал. Какво имам предвид извън това, с което е свикнал? Пак с това връщане на лентата ще продължим, но хикс години назад, когато и да сте родени, гарантирам ви, че не сте родени научени да се движите, да дишате даже, да говорите каквото и да било. Всичките тия неща са предизвикателства, с които естествено не го помните, но в този момент мозъка се е сблъскал и е трябвало да намери начин. Първите дни, седмици, месеци, докато сте практикували съответните неща, докато сме практикували,
като всички сме ги практикували тия неща, всеки един път това е било плод на едно целенасочено усилие. Ето затова бебетата спят сумати време от деня, защото това изгаря безкрайно много енергия, безкрайно много калории. Изисква страшно много ресурси да вложиш всичка тая мисъл в това да си бутнеш ръката наляво, да фокусираш погледа си в една точка. Или да кажеш га на мама. Простичко, като си на 5 години. Никак не е, като си на 5 седмици. Обаче, от 5 седмици до 5 години минава доста време. И в един момент, тия неща, казването на га и на всякакви други неща, разбира се, бутането, дърпането, тичането, дишането, са не втора природа, а са си буквално част от нас. Защо? Не мислим за тях. Ами, защото мозъка, за който споменах преди малко, че реагира, какво правим сега, когато е пресрещна с някакво предизвикателство, мозък отдавна им е свикнал. Предполагам, знаете, сигурен съм, че немалко част от вас са избрали, може би, биология, медицина, нещо такова, с което може би да се занимават в бъдеще. Та, надя ще ви кажа нещо ново за синапсите в мозъка, за невроните, за това, че тия всичките импулси, които летят из мозъка ни, когато мислим, когато действаме и така нататък, трябва все пак да намерят някакъв път, през който да стигнат от точка А до точка Б. Светкавицата, между другото, е изключително ефективен начин да го опишем това. Светкавицата представлява най-краткия път от небето, там където е там където в момента е енергийния заряд, до Земята, така че да се заземи. Най-краткия възможен път. В зависимост от това, какви са въздушните условия, каква е атмосферата в момента, естествено, този кратък път може да е така, може да е така, може да е хиляда и хиляди милиони различни видове да приеме. Но най-краткият път винаги си го търси природата и в нашия мозък той е най-кратък път го намира, като оттъпва една и съща пътечка за неща, които правим. Може би някои от вас вече са почнали да забелязват или отдавна вече го знаят. Караш колело. Седмици наред ти е трудно и не е нещо, което е така се случва, просто качваш се и потегляш. В един момент осъзнаваш, че ти изобщо обаче не отделяш никаква мисъл на това. То, с това вече си свикнал. Следствие е точно на това, че тези магистрали, в кавички, е да, ако можем така да ги наречем, както съм ги нарекал на слайда, тези магистрали из нашия мозък са отдавна установени и нашия мозък си свикнал да ходи по този път, което е чудесно. Така пестим ресурси, така пестим енергия. Всеки един синапс, който трябва да провърви нов път, това е енергия. Това са калории, които горим. Калориите не ги горим само с тичане, с храна, храносмилане и така нататък. С тази дейност горим страшно много калории всеки ден. Затова е повече от нормално мозъка да си направи този процес в един момент автономен и да установи някакъв такъв път на най-малкото съпротивление. Чудесно. Обаче, ако приемем, че този път на най-краткото съпротивление е една София Бургас магистрала, слава Богу, вече съществуваща, нали, без проблем от точка А до точка Б. Въпрос е, ако ходим само по тази магистрала, колко много неща изпускаме? Колко далеч бихме стигнали, ако постоянно кръстосваме само нея? Изпускаме Варна, изпускаме Пловдив, Стара Загора, да не говорим за Северна България, Южна и така нататък. Какво имам предвид? Имам предвид, че в един момент, използвайки само едни и същи магистрали, нашия мозък все пак трябва, чисто ефективно и чисто органично, трябва да изгори калории и ресурси, за да намери нови връзки. За да изгори някакви нови синапси, които да свържат от точка А до точка Б и да си каже, аха, може би решението на този проблем е нещо друго. Нещо, което не ми е стандартният подход. Защо ви оказвам всичкото това? Мисля, че очевидно и съм сигурен, че вие самите го знаете. Защото променяме и развиваме най-важния орган в своето тяло, само когато го предизвикваме. Затова и предизвикателствата имат своята роля от праисторията и до днес. Затова и те са част от нашето битие и от нашата култура и от нашите традиции. Затова се приемат като обреди, както използвах думата преди малко, като нещо важно. Защото това е единственият начин да надградиш, да стъпиш на другото стъпало. И между другото, интересно е, че допреди 20-тина години, 30, не, даже не са и 30-тина, допреди 20-тина години в тази сфера учените до голяма степен са възприемали, че има определен набор. Сега ще ви излъжа колко бяха, но дали бяха 10 милиона, 100 милиона, един порядък от 10 квоя. Извинете ме, но
при липсата на медицинско образование, да кажем, че съм горе-долу близко. Да приема ли се, че това е броя неврони, с които се раждаме, ето тук, и те не се променят. Точка, край. Оттам нататък, да, почваме да търсим връзки между тях, обаче, нали, това е дадеността, с която се ражда всеки един от нас. Всъщност, все повече и повече се затвърждава тезата, че това изобщо не е така. И че мозъкът ни е способен на някакви страхотни чудеса, очудващи. Естествено, поредното нещо, което, не както космоса, нали, астрономията ни е близка наука, поредното нещо, за което се казваме, знаем много, ама не знаем всичко. И защо това всичко тук в детайл, което го знаем, се случва, не сме съвсем сигурни, поне на този етап. Но това, което вече се установява, както казах като теза, е, че ние сме способни да регенерираме, да създаваме нови неврони, не само нови връзки между тях. И между другото, това все повече и повече навлиза в ежедневието, включително и в физиотерапия, ако щете, като понятието невропластичност. Физиотерапия споменавам, защото много хора, които са претърпели поради една или друга причина тежки травми, включително и мозъчни травми, и на които лекарите са им казали, че поради характера на тая травма, поради загубата на функция, чисто неврологична функция в мозъка, те няма да могат да правят хикс, игрек и зет неща. Тия хора просто в един момент дърпат един шалтер и тотално се преобразяват. Почват да вършат неща, които преди не са можели или вършат в пъти по-добре любимите си неща. Между другото, един такъв пример е... може би трябваше да си запиша името му, но френски алпинист, който някъде до 82-та, 3-та, 4-та, да речеме, катерил, правил някакви страхотни неща, претърпява е тежка, много кофти контузия, казали са му, не, ти повече на скала няма да се качиш. От 85-та до момента, този човек е на 60 и години, от 85-та до момента този човек е изкачил безкрайно количество небостъргачи, да не говорим за скали и така нататък, и това той самия казва е вследствие на това, че мозъка му просто е просто вляза в режим, не, аз с това мога да се справя и ще се справя. Ако допреди 10-15 години, това по-скоро е било в сферата на езотериката, сега го знаем, ако щете, даже и на база на такъв един ядро-магнитен резонанс, като ви показах преди малко. И пак да се върна на тезата си от преди 10 минути, точно тия предизвикателства, които може би малко ни гаделичкат по неприятен начин на амигдалата и ни карат да ги заобиколим или да избутаме малко по-настрани бариерата, са начина, по който помагаме на мозъка си да е във форма. Не казвам, че трябва да претърпиме някаква страшна травма, не дай си Господ, нали, на никой не го пожелавам. Но със сигурност има начини всеки един ден да си предизвикаме по-мъничко цялото тяло и най-вече мозъка и по този начин да си навържем малко по-широка картинка от само магистралата София-Бургас. За какво говоря? Може би някой от вас са го пробвали. Да станат сутринта и да си измият зъбите с недоминатната си ръка, не с тази, с която са свикнали. 70 и нещо процента, дясната. Ставате сутринта и си миете зъбите с лявата ръка. И в този момент, гарантирано, ще усетите, че мозъка почва да върти едни колелца. Това не е този автономен процес, който сте свикнали. Тук правя едни движения, минават 2-3 минути, готов съм. Измил съм си зъбите. Не, в рамките на тия 2-3 минути, вие буквално всяко едно от движенията, които ги правите, ще ги мислите и ще ги усещате. Същото е и с този Хомър, който е сложил според мен дрехите на Барт Симпсън. Обаче тук ще ви призная, ползвах съвета на Явор Мечкарски и тези образи са зададени по мой, нали, темплейт. Аз съм казал на Artificial Intelligence Image Creator да създаде ето такъв и такова изображение в този и стил. И затова Хомър е облечен с дрехите на Барт, но това е друга тема. Друго нещо, което бихте могли да направите, за да се предизвикате и за да усетите, че мозъка ви наистина почва да върти едни колелца, е да отидете до училище, до работа, до любимото си кафе по коренно различен път. Даже ако щете да завъртите квартала по друг път, гледам кучета от 18 години. Тая година бигала ми ще стане на 13 години. И може да си представите всяка сутрин и всяка вечер въртене на едно кръгче, общо взето влиза човек в един режим. Кучето също. За кучето това е полезно. За човека не съм сигурен. Хубаво е да си разхождаш кучето. Влизаш в един режим, свикнал си с една разходка и в един хубав ден си казваш, не, сега няма да се завърта нормалното кръгче или вариант Б на нормалното кръгче или
вариант C, който един път на два месеца го завъртам, сега нещо съвсем друго ще направя. И кучето няма никакъв проблем с това. То си върви с водача на глутницата, обаче водача на глутницата, даже ако щете това да е нормалното кръгче, ама по обратната посока, водача на глутницата забелязва някакви неща, които иначе изобщо не има обръщал внимание. Пробайте го и ще се убедите сами. Други мини предизвикателства, които аз лично много препоръчвам. Говорихме си с Майя, моята колежка от Coca-Cola, с която мисля, че на всяка една сесия се срещате, че тя беше споделила, че пробвала преди доста време да използва пак това, за което си говорихме, недоминантната си ръка и да се храни с не с дясната, а с лявата ръка, обърнати вилицата и ножа. Това е една алтернатива. Другата алтернатива, между другото, на това с храната, защото го правим всеки ден по много пъти, е да си затворите очите. Първо, ще ви е много интересно, защото тогава ще усетите доста неща, които иначе не ги усещате за храната си. И второ, мозъка ви ще влезе наистина в някакъв, извинявайте за чистия български термин, а в някакъв овердрайв такъв режим. Или това, или обръщането на вилицата и ножа ще ви е забавно. Пробайте го. Четвърти вариант е някакво такова мини предизвикателство, което мисля, че всеки от нас на драго сърце би приел. Пробайте да слушате музика, която иначе никога не бихте слушали. Естествено, че ще ви плесна тук една Лиса Симпсън, невероятния джаз музикант, който изведнъж почва да свири. Какво е това? Сатриани, примерно, награбва китарата и прави някакви невероятни хеви метал рифове. Между другото, за нея надали би било нещо много чудно, но имам предвид, примерно, обичате поп, пробайте някакъв дъпстеп от края на 80-те, някакъв странен джунгъл, примерно. Или класическа музика. Що да не? Тя напоследък не е чак толкова популярна, или ако се абстрахираме от 20-30 неща, които се въртят нон-стоп, много голяма част от репертуара на класици са забравени. Класическата музика, между другото, страшно много въздейства, включително и на някой, който не се кефи чак толкова много музика. И последното нещо, не случайно последно, просто защото ще го използвам към следващите неща, за които си говорим, е спорта. Спорта във всеки един момент и с всяко свое измерение, ма буквално всяко едно измерение, дори да е, примерно, тия бърпита или jumping jacks с протегнатите ръце да правите, даже това да правите, даже тая координационна дейност, пак е нещо, което кара мозъка ви към всеки един момент да мисли сега къде са ми крайниците, къде са ми краката, правя ли го правилно, правя ли го по полезния начин за тялото ми. Дори и спорт, който сте практикували много дълго време. Така че да, ето казах, нали, че не само по този начин горим ресурси, та и другото, не само мислейки си за мозъка, но и правейки съвсем различни неща, пак можем да помагаме на мозъка си. Струват ви се, може би, такива ежедневни неща, и то е най-нормалното, естествено. Те са такива. Колкото по-осъзнато ги вършим и ги практикуваме, толкова по-добре за нас, разбира се. Но споменах за спорта. Сега искам да ви пусна още едно видео, което сигурно някои от вас са гледали, между другото. Това е интересен такъв модел във връзка с това как възприемам околната среда. И то изглежда ето така. Ако се чудите, звук няма. Не е и нужен. Целта на занятието, нека да го почна от начало всъщност. Видяхме за какво става въпрос, ще го почна от начало, защото забравих да ви кажа какво целим в случая. Пребройте колко пъти играчите в бели екипи ще си поръдат топката. Издадох нещата, защото не можах да го спра на време. Извинявам се. Преброихте ли 16 паса? Предполагам, че 15-16, най-вероятно сте ги изброили. Но видяхте ли една маймуна? Хубава, черна, минаваща през средата на екрана, която направи ето така и продължи. Предполагам, че пак казвам, някои от вас може би се запознати с това,
Очаквали са, видели са маймуната. Други не са. Между другото, с приятели, като съм ми показал това видео, буквално седях и спореха с мен. Ти луд ли си? Няма такова нещо. Аз толкова внимателно гледах. Връщам няколко секунди само и ето, можем да видим отясно наляво, как съвсем спокойно си преминава през екрана една маймуна. И пак казвам, ако сте очаквали и ако сте били подготвени за маймуната, въпреки че ви зададох въпроса колко паса ще си направят в бели трешки, най-вероятно сте видяли и маймуната. Обаче сега да ви питам с колко играча най-накрая завърши целият този обмен екипа в черни тениски. Няма и да се включите, предполагам. Но отговор е, че един от играчите там, докато маймуната излезе, каза здрасти и изчезна. Едната от дамите с черни тениски също изчезна. Виждате вече. Три, маймуна, две. И мога да стана страшно досаден, като ви задам още един въпрос и той би бил, забелязахте ли, че фона се смени на няколко пъти. В началото завести отзад бяха червени, после станаха оранжеви, после за малко пак се смениха. Какво демонстрира това? Едно изключително типично свойство за мозъка на всеки един от нас. Ние сме фокусирани върху конкретна цел. Това касае много пряко и предизвикателствата. Решили сме, че е това е бариерата, която трябва да прескочим. Ние гледаме нея. Ние не гледаме хората в публиката. Често пъти не гледаме даже и трасето. Ние гледаме бариерата. Защо обаче ви споделих този експеримент? Защото доста често, гледайки само бариерата, гледайки само предизвикателството, ето по този начин, изпускаме неща от околната среда, които могат да са безценни и които всъщност могат да ни помогнат да разрешим проблема, пред който сме. Както съм споделил и тук, пълната картинка никога не е само това, което виждаме пред себе си, и не само понякога, доста често дявол е в детайлите. Точно за това, тия всичките неща, които ви споделих преди малко, като микропредизвикателства, как да си гарантирате тая невропластичност на мозъка, помага. Помага във всеки един момент да се оглеждате малко повече. И айде от мене ми, нали, ще направя тази асоциация с футбола, не можах да избягам, но едни от най-добрите футболисти, знаете, в момента изключително нашумяла спортната наука, анализ на цифри, на всякакви данни, всякакви показатели. Един от най-добрите футболисти през последните години, откакто имаме толкова много видеоматериал, че да можем да го анализираме, са не тия, които пипат топката най-добре, дават най-прецизния пас и така нататък, а тези, които постоянно сканират какво се случва на терена около тях. Буквално думата, която експертите използват, те сканират. Сканират към всеки един момент, за да знаят къде е вратаря, макар и той да е примерно на 30 метра надолу, къде са неговите съотборници. Къде е топката и евентуално какво ще се случи. Тоест, това сканиране на околната среда, макар че ти трябва да се фокусиран само върху своята позиция, мушким и топката, това сканиране е едно от нещата, които са най-трудни за развиване и превръщат съответните футболисти в ние най-големите майстори на спорт. Шави, Пирло, Франк Лампард и кой ли още не особено, халфове и нападатели включително. Та, за това е и този дявол, който е в детайлите, се тренира. За това ви го споделям, съответно и с този експеримент, ако щете. Защото, освен да забелязвате маймуни, колко хора са завършили матча, смяна на цвят на фона и така нататък, това умение да си тренирате мозъка и наистина да гледате общата картинка, да търсите взаимовръзки, даже там, където не задължително трябва да ги има в контекста на непосредствената ви цел, помага най-простичко за ей това, което постоянно го повтаряме, за така нареченото мислене извън кутията. За мен поне, може би ще съгласите с мен, а може би не, но нека после да го обсъдим. За мен точно това е мисленето извън кутията. Способността да анализираш и поне да се опиташ да навържиш, да накараш мозъка си да потърси някакъв път и някакви синапси, различни от това целта ми е Б, как да стигна от сегашното А до Б. И може би сега в момента, пак покрай всичките тия примери и така нататък, все пак да споделя нещо лично, защото не е честно. Между другото, връщайки се пак към този експеримент с викът му ненарочна слепота, това, че не се възприемат елементи от околната среда, които човек не очаква. Не очакваме маймуната, не очакваме някой от отбор, който уж ти ми играе в момента да изчезне и така нататък.
Тия неща съм ги обсъждал с приятели мотоциклетисти. Защото много пъти чувам, той пак не ме видя, как ме засече и така нататък. Всеки път споделям с тях, че точно поради тази причина не те видя, защото той не те търси, той не очаква да те види. Той, тя, който иде на пътя. Шофьорът най-често следи за други автомобили, следи за пешеходци, но не следи и не очаква нещо, което е толкова различно спрямо автомобила, каквото е мотоциклет. И за това е тая слепота, неочаквана, нетърсена, но все пак тази слепота обяснява огромен процент, за съжаление, от случаите, когато има инциденти с мотоциклетисти. Та споделих ви нещо от моите лични предизвикателства. Между другото, това е моето микро предизвикателство. Това е моята невропластичност. Приемам карането на мотоциклет за много добър начин да си предизвиква мозъка във всеки един момент. Когато тръгнеш по завойчета, да, има един такъв дзен момент, флоу, виняса или както искате му кажете. Обаче, когато си в града, когато наистина трябва да си на штрек за абсолютно всяко едно предизвикателство, всичко, което може да излезе на пътя ти, даже и което не би очаква да излезе на пътя ти, тогава наистина усещаш как мозъкът ти е в свръхобороти. И поне за мен, това е полезно. Да, изморява, безспорно, но пък изморява по един такъв положителен начин. Да ви споделя все пак, както тръгна да казвам, какви са ми моите текущи предизвикателства. От няколко години се боря почти като прасе с тиква да се науча да играя добре хокей. Защо приемам това като предизвикателство да отговоря на тия въпроси, дето съм си записал долу? Ами, съвсем така нарочно си го наложих. Да, едно ръка, че за мен е това е най-готвен спорт. Страшно много харесвам хокей. Другото е, че изисква някакви ненормални нива на координация и на умения. Веднъж да караш добре кънки на лед, а не да тичаш на трева. Веднъж да боравиш страшно добре с ръцете си, за да може да контролираш този стик, тази шайба и така нататък. Веднъж това, което споменах за сканирането на около какво се случва и координация очи-ръка. Ако не го почнеш на време, очаквахте го сигурно, нали, това, за, защото като си говорим за мозък, ако не го почнеш на време, става трудничко. Аз почнах да играя хокей на 35-6. Трудничко ли ми е? Да. Предизвикателно ли ми е? Много. Стана ли съм добър хокейст? Боже господи. Грам не ставам. Въпреки това, обаче, продължавам да се напъвам. Барем стане. В NHL няма да проиграя, това ми е сигурно. Обаче, все пак, това е крайната ми цел, втория въпрос. И крайната ми цел е да изпитвам удоволствие. Не изпитвам удоволствие, защото знам, че съм спънат на леда. Има приятели мои играчи, които играят по 15-20 години. Те ме литкат, подават, аз не мога да стигна паса и така нататък. Неприятно ми. И това неприятно, това е тая амигдала, не мога да покажа, е тук е някъде точно посред, дето човърка не ставаш, научи се, направи го. Да, това е тоя негативния стимул, но и негативния стимул понякога върши работа. Как смятам да си постигна тая цел? Ми пробвах на зимния, пробвах на слабе. Знам какви са отборите, които играят, знам какви са тренировките, които могат да правят, знам кои са часовете, в които всъщност аз мога да отида и да науча нещо, а не само да отида и да играя с още 20 човек, които за разлика от мен могат да играят. И затова мисля, че си имам някакъв ясен план. Случва ли се, да си призная ли, ми последните месец-два, защото то горе-долу сезона сега приключва? Не. И аз, както всички ние, си казвам от другия сезон. От другия сезон. Ще стане, не е спокойно. Е, сега, като заледат пак Славия, отиваш и почваш. Събота, 7:30 сутринта. Да, бе, окей. И след това, като се върнеш, тъкмо дъщерята ще е станала и отивате на парк и така нататък. Та, звучи в главата ми хубаво, навил съм се, ще го бъде. Поне имам ясна идея как мога да я постигна тая цел. И от тук нататък знам, че се зависи само от мене. Тоест, има начин да стана сносен такъв за моите представи хокейст. Трябва просто да доля време в правилния момент и естествено да продължавам с упоритостта. Друго предизвикателство, за да не бъдем дали само тия личните примери с мотори, хокей и така нататък. Друго предизвикателство е в работното ми място. Това дърво, излизащо алегорично от мозъка на този човек, е така наречения growth mindset. Тоест настройката, че към всеки един момент трябва да търсим развитие. Е, какво друго мога да очаквате от човек, който се предполага, че целта му на работното място е да развива способностите на колегите си. Сега,
Не приемайте, разбира се, тук, че казвам, че хората са сложили капаците и казват, не, не ме закача и не ми се занимава сега с това. Не, всъщност идеята ми и това, защо приемам това като предизвикателство, е, че в една динамична работна среда, каквато е нашата, каквато са и най-вероятно повечето работни среди в повечето компании, рядко остава време човек да седне и да помисли, аз какво направих добре, какво ми трябва още, какво целя, какво искам да постигна и оттам нататък да седне и си говоря с някой като мене, за да намерим правилния подход, правилния път за него, така че той да добави още няколко парченца към пъзела, да се чувства още по-можещ и още по-знаещ, най-вече индивидуално, естествено и професионално. Това, мисля, че ще ми остане, между другото, за винаги предизвикателство. Аз тази роля я заемам някъде от 2 години. Преди това съм се занимавал с много други неща, както Жана спомена. Кефи ме точно за това, защото към всеки един момент излиза нещо ново, с което трябва да си гадаличкаш мозък и да го поднесеш по някакъв адекватен начин на човека от среща, за да не бъде той с нагласата сега пак някакви такова тестове, задачки. Защо бе човек? Тоест, от мен зависи това развитие и това growth mindset да бъде възприят, нали, малко като inception, нали, да бъде възприят от отсрещната страна като нещо, което е нужно на човека, а не като нещо, което аз продавам. И за да влезем в рамките на това време, което сме си предвидили, а и да имаме време после за въпроси, много се надявам да имате въпроси и да можем да си поговорим повече. Накрая, все пак, за да си вземете нещо, освен тия, нали, tips and tricks от по-рано, тук съм ви плеснал един слайд с пищови за всякакви предизвикателства. Тоест, какво бих препоръчал аз? Естествено, аз след някаква доза четене, нали, не го мятам само и така, но какво бих препоръчал аз да правите, за да може да се справите с предизвикателствата или поне да ги възприемете по правилния начин и те да носят нещо за вас, нещо различно от това само да преодолеят, нали, скока, хикс и дестинацията. Първото, забелязахте го най-накрая, най-вероятно и в тия въпроси, които си задавах сам на себе си. Цели и план. Включително и времеви план. В смисъл, колко време ще ми отнеме това нещо, кога трябва да се случи, кога ще работиш по това нещо и пак първото нещо, цел, ясна цел. Тук нямам предвид цел, нали, то е проблем, примерно, той е спи, че го вземе на лятото, ами на есен. Или това е тежък разговор, ще го проведа с нашите не сега, ами след 3 месеца. Нямам предвид това като цел. Имам предвид друго. Имам предвид въпроса какво следва от това? Какво всъщност е резултата? Не само, че ще съм минал някакво предизвикателство, какво ще остане за мене? Освен задоволството, че е един проблем, предизвикателство или както искате му кажете, но нека да е проблем, нека да е тая грешната терминология. Един проблем е разрешен, затворен. Та, целта каква ми е? Искам да взема някакъв изпит, ама има ли зад това цел? Да си завърша образованието, да влеза в университет. Ми, това не са такива простички цели, даже напротив. Ако тръгнеш от там, може да си навържиш доста ясна картинка, която да доведе към това второто нещо, към план. Втория хаштаг, който тук литва, е упоритост. Няколко пъти вече го споменах, че упражненията създават уния пътечки в мозъка. И да, нали, бояди се ги като нещо, което е някакво едва ли не е досадно, дайте да не бягаме само по магистралата, дайте да ходим по странични пътища, дайте да намерим начин мозъка ни да свързва някакви нови връзки. Да, всичко това е хубаво. За да станат тези нови връзки адекватни, да можем да разчитаме на тях, е нужна точно тази упоритост. Знаете го по-добре от мене, ако го повторите достатъчно пъти, ще станете добри в съответното нещо. Може би не аз в хокея, но вие със сигурност. Оттам нататъка, често пъти колегите, които се занимават в моята сфера, казват, дали practice makes perfect. 70-20-10. 70% от нещата ги учиш, докато ги правиш. 20% докато някой ти дава обратна връзка как ги правиш и 10% само докато четеш, нали, и разбираш и така. Аз напоследък все повече залитам в това, че най-ценните проценти, не знам, дайте да не му даваме някакво такова цифрено изражение, но най-ценното нещо, за да научиш наистина, едва си отделиш някакво време и да седнеш да помислиш. Е, тук тия колелца да се завъртят, да обърнете поглед назад и да разберете това, което казах. Нали, целта каква е била, какво съм постигнал и как и защо съм го постигнал. Тоест, наистина да си отделите буквално време за размисъл, защото истинското учене, според мен, тук няма експерти такива неназовани, няма медицински лица, според мен, съвсем честно си го казвам,
Истинското учене е свързано с това да осъзнаеш какво се е случило и защо се е случило. Даже и предизвикателството нали, да е била такава бариера, която си бутнал. Спънал си се, даже да не си завършил състезанието, пак ще научиш нещо, ако отделиш ето това време за размисъл. Така ще осъзнаеш и какво ново си натрупал и оттам нататък тия пътечки, какво можеш да използваш от тях, освен само нали, разрешаването на проблема. Четвъртото литващо хаштагче е пък с околните. Пак не да ви очудва това, че ние сме социални животни и да блъскаме главата си в стената само, защото аз сакън съм най-великия и аз трябва да мога сам да го разреша този проблем, е тъпичко. Бидейки социални животни, ние трябва да можем да се доверяваме на околните. Намерете правилните хора около вас. Някои хора му казват коучинг. Други хора му казват, ей, тренер, футбол, баскетбол, хокей, ако щеш и така нататък. Четвърти даже му викат спаринг партньори. В момента Майк Тайсън се готви за бой с... Кой беше? Един ютубър. Джейк Пол? Примерно. Май той беше. Но Майк Тайсън се бори, се готви за една битка и сега през юли. Майк Тайсън, който от Сумати години не се е боксирал. Кой му помага на него и на Сумати други биткачи, аре така да кажем, спаринг партньори. Ако сам се биеш нали, с стената, стената няма ти върна обратна връзка. Аджеба, какво правиш? Къде точно отиват ударите? Какво мога да правиш различно? Така че доверявайте се на околните и търсете обратна връзка. Питайте. Потърсете помощ. Не е по никакъв начин обидно за някой и със сигурност няма да направи преодоляването на предизвикателството по-малко и по-незначимо. Нито за вас, нито за околните. И на последно място, дайте си възможност, третото беше дайте си възможност да седнете, да отделете някакво време да мислите, а последното пето, нали, тук стана нали, такова пак магическа цифра, петичка, но петото нещо е дайте си време и дайте си възможност да се зарадвате на постиженията си по пътя, в кавички, алегорично. Ако не си отпразнувате постиженията, няма предвид нали, това, че това предизвикателство сте го минали. Даже ако щете нали, това, че се усещате, че сте на прав път, празнувайте и как вие го преценете? Какво е достойно ли, за да се чувствате адекватно, ли, за да е наистина това празник за вас? Това го оставим изцяло на вас. Но наистина това да отпразнуваш своето постижение, ако може с околните супер, е важно. Важно е, защото по този начин тия емоции, те не идват от нали, въздух. Тия емоции също са тук. И тия емоции ни помагат после амигдалата, дето човърка... Не, не ме занимавай, проблем, не искам, страхувам се. Да намерим методи, начини, ние сами да я убедим. Кротко, ще намерим начин, после ще си скефим, после ще е готвим. И така. Ако не празнувате постиженията по пътя, пътя става един такъв каманист. Да, окей, ще го минете, ама не съм сигурен, че няма да се чувствате като някой отива в Тана Ултра, дето после обясняват за чудовищата, дето са изниквали от лампите. Та, приятели, това е, което исках да ви спомена. И ще приключим с още един AI генериран сладур. Сигурно имаме някаква прилика сега, като гледам той. И тук отварям, надявам се, за много въпроси. Жана, предавам към тебе. Благодаря, Боби, за супер интересната и забавна лекция, която ни изнесе. Докато нашите участници все още не са записали въпросите си в чата и ги призовавам да го направят сега, аз мога да задам от предварителните въпроси, които те са изпратили към нас, докато са правили своята регистрация. Така, например, имаше един много хубав... въпрос, който е какви умения трябва да имаме, за да не бъдем изместени от изкуственият интелект. Като, супер. Нали... Много да. идва въпроса от ситуация, в която питат дали има умения, които можем да притежаваме, за да изберем правилна професия, така че в бъдещето, нали, да, изкуственият интелект да не е нещо, което да ни направи по-малко конкурентоспособно. Мерси, Жана. Мисля, че въпросът е много готин и между другото въпросът е също мощче към предишната лекция. Кефиме. Има някакво продължаване на темата от
от преди с иновациите. Изкуственият интелект явно ви е останал в съзнанието. То няма и как да иначе, защото е изключително такава модерна и съвременна тема. И аз ще отговоря изключително откровено на този въпрос, като кажа една дума и тя е креативност. За мен това човек да има капацитета да види тая обща картинка, различно от това, изкуственият интелект, поне на текущия етап, на който се намира, да има представата за тая обща картинка. Защо? Защото в нашата представа за обща картинка са включени много емоции. Включен е много личен контекст и е включен личен прочит. За да изгенерирам, примерно, тая картинка, какво правя? Казвам на някой софтуер, направи ми такава картинка в такъв стил, с такова нещо, по този начин направим. И той го прави. Ако аз вложа достатъчно време, най-вероятно аз също ще мога да направя нещо такова. Въпрос е, изкуственият интелект в състояние ли е да предвиди чисто емоционално какво би въздействало, какво би било нужно. Ей, това, което ви казах преди 10-15 минути, то е growth mindset. Това усещане от срещния човек за нуждата да се развие и така нататък, откъде ще дойде. Мисля си, че едно е да направиш взаимовръзките, така че да подредиш пъзела. Друго е да имаш умението да сложиш пъзела в контекст. Затова за мен е тая, нали, голяма картинка е свързана с контекст, с способността. Всяко едно от нещата, за които става въпрос, независимо в каква професионална сфера, да го подлагаш на малко по-различен прочит, да го подлагаш, ако щете, даже на съмнение. Да, това често пъти идва с опита, като си видял достатъчно в средата си, да знаеш какво е стандартното и кое вече е нестандартното. Но според мен още доста дълго време ще сме в този режим, в който изкуственият интелект ще залага и на това, на стандартното. Това е карето, което е нужно. Това е нещо, което правим, примерно в Coca-Cola или в футбола, в баскетбола, ако щете и така нататък. Нещата, които са наистина иновативните и наистина променещи статуквото, са често пъти нещата извън това стандартното каренце. Затова си мисля, че като умение, пак ще повторя, креативност. Защо казвам, че това е умение? Защото според мен и това, и примерно някакви такива, ако щете, даже черти на характера, примерно като лидерство и така нататък, не са неща, с които някой е роден или не е роден. Инвестирайте достатъчно желание в това и вижте начини да го развиете. И съм сигурен, че и креативността в един момент ще стане общо взето уред за вас. Нещо, което може да включвате, да търсите правилните връзки и после да изключвате. Така че да, това би бил моят отговор. Надявам се да е достатъчно задоволяващ с тоя такъв, с тоя тая надвиснала сянка на изкуствен интелект. Но по-скоро, ако мога тук да продължа малко, аз виждам в изкуствения интелект една чудесна възможност човечеството като цяло, ето говорихме си в началото за глобални предизвикателства и така нататък. Човечеството като цяло да се изправи и да разреши някои от глобалните предизвикателства пред себе си. Благодаря много за отговора. Друг интересен въпрос, свързан с темата, е по какъв начин можем да предотвратим усещането за провал или как да прескочиме това усещане за провал в моменти, в които не можем да се справим с предизвикателството. Супер! Супер въпрос, защото пак ме връща към оная тема за жлезичката, дето се гаделичка отвътре и ти казвам, страх ме, не ме занимавай, няма да станат нещата. Особено, между другото, силна е амигдалата, когато става въпрос за социален контекст. Амигдалата много остро реагира, когато имаме това усещане, че някой ще ни усмее или някой ще каже, ха-ха, Симпсънс, кой беше там? Нелсън ли беше? Не, Барт е готин, Барт не ги... Окей, гатичък, въпреки това готин. Мисля, че беше Нелсън, дето беше, ха-ха. Тогава амигдалата много се гаделичка и казва, внимавай, дай да не си го причиняваме това, дай да не ни усмее, дай тия наоколо да не кажат, той не става, той не може. Въпросът е много готин и ако трябва да съм съвсем честен, не мисля, че има еднозначен отговор. Защото и това да се проваляш също е, може би, в някаква степен умение. Ако намериш начина
да станеш и да продължиш напред, както тази, как каже, Жасмин Пари се направила и на третия път е продължила толкова напред, че е завършила в рамките на тия 60 часа някакви километри. Най-вероятно, на някой път от тия опити ще имаш този успех, който търсиш. Естествено, много лесно да се каже, никой не е роден научен, нищо не става от първия път, но пак тая невропластичност няма как да се получи, ако позволяваме към всеки един момент мозъка ни да каже, бе, няма да стане, по-добре да не го пробваме. С други думи, излагането на достатъчно различни влияния, т.е. пробването, може и да звучи такова, може и да звучи елементарно, но пробването на неща е единственият начин да сме сигурни какво ще стане и какво няма да стане. И между другото, натрупвайки този опит, какво става и какво не става, какво правя добре аз и кое по-скоро, поне на този етап да не го пипам, просто защото ми отнея повече време, това е един много лесен начин малко да укротите тая ръчичка, дето гаделичка там в мозъка и кара страха да вземе надмощие. Иначе просто няма да се натрупа този опит, който е решаващ, нали? Който наистина ще ви даде спокойствието. Благодаря. И още един въпрос, като последен, тъй като на този етап не виждам да имаме допълнителни зададени въпроси от нашите опити или изпускам. Аха, добре, имаме въпрос от участник, който се е кръстил само О. Как да се справим с грубата конкуренция? С коя конкуренция? Не чух. Ами грубата е записана. Грубата конкуренция. Да. С, може би, да. Силната конкуренция. О, имаш съвети. Поред мен няма конкуренция, която да не е груба, защото всеки иска да постигне нещо. Затова единственият начин да се справим е да разберем какво в грубата конкуренция точно е грубо, кое от нашите неща ни прави по-добри. Мога да дам един пример с търговски похвати, примерно. Някак си е възприето, че той търговец, който е най-напорист да приключи сделката, да продаде нещо, е той, който ще има успех. Но често пъти, особено в такива сделки, когато става въпрос за доста по-стратегически поглед на нещата, а не съвсем транзакционни такива, купувам и продавам автомобил, примерно, нещата опират до това, кой е напълно откровен. И нещо, което изключително много помага, точно в такива тежки преговори от търговско естество, е да знаеш какво прави конкуренцията ти и какво правиш ти. И да не казваш, аз съм много по-добър, защото те нямат. Или техният продукт е много кофти, ти ще имате проблеми с тях, защото, защото и защото. Не. Знаеки какво прави конкуренцията ти добре, това, което дава изключително много сила на един преговарящ, е да седне съвсем откровено с клиента и да каже, особено ако получи въпрос фирма Хикс, какво мислите за тях? Те ми дадоха по-добро предложение. Съвсем откровено можеш да отговориш, ако си запознат, а ти трябва да се запознат, защото отиваш на преговори, на стратегически преговори, за неща, които имат значение. Това е едно от нещата ни с тоя, нали, тая, общата картинка. Трябва да имаш, трябва да знаеш не само какво правиш ти добре, а и конкуренцията. Тъй, ако си запознат, винаги можеш да отговориш, че конкуренцията ти прави това и това и това добре. Така че ако това и това са важни за тебе, отиди при конкурент. Аз мога да ти предложа такава и такава и такава услуга. Тя е различна от неговата, затова моята цена е такава. Ако цената те смущава, може би има някакво поле тук вече да сме гъвкави. Може би няма. Но знанието на това какво прави другия добре и какво правиш ти добре, дава силата в твоите ръце. Със сигурност това, а не отхвърлянето на лошия конкурент, гадния конкурент прави това и това. Какво да направим така, че да го набием? Благодаря за изчерпателния отговор. Дали все пак последен въпрос да задам, който до някаква степен мисля, че ти успя да отговориш, как да зацементираме. Какъв е... какъв е най-ефективният начин за излизане от зоната на комфорт? Аз не мисля, че отговорих на този въпрос, а пък той е много як. И сега ме замисли, защото първото, което ми дойде на къла, честно казвам, е някакво много такова, как да го кажа, изтъркано, мечтайте смело и така нататък. Ама как да излезеш от зоната на комфорт, то няма как да е това, което ще го чуете. Е, сега е, какво сме, края на март. Ще се търкава още един месец, ще почнат да завършват
гимназия, 12-класниците, ще почнем да гледаме разни видеа от Америка, особено, макар че тук почне да става много популярно, на мотивационни такива гости, които се изтъпанчват пред една публика от млади хора и им казват: следвайте мечтите си, вижте какво обичате и го правете. Ми, съжалявам, аз в това не вярвам. Може да звучи изключително цинично, ама според мен е да хванеш нещо и да правиш е начина, защото със следване на мечти ще прокопсваш, ако имаш едно хубаво наследство, както някой друг циник преди мен със сигурност някъде е казал. Я в Reddit, я някъде другаде. Та, следвай само мечтите си и прави, нали, мечтай смело. Не мисля, че е достатъчно. Достатъчно е това да хванеш и да правиш. И връзката е с другия въпрос, между другото, за който си говорихме. Ако правиш някакви неща достатъчно пъти, колкото и пъти да се провалиш, ти ще си научил страшно много неща за себе си. Затова точно по средата на тия хаштагчета там се мъдреше това време за размисъл. Защото в него е ключа в това да видиш кое е успешно, кое е за тебе, кое ще отнеме твърде много време, за да инвестираш тия ресурси в него. Това би бил моят отговор на въпроса. Съжалявам, няма да я мечтайте смело, нали? Ще е по-скоро навивай ръкави, фащай и прави го. Ако нещо ти е дошло на ум, ако не ти е дошло на ум, намери по дяволите интернет, книги, какво ли още не е смисъл. Човек има 1001 минимум начин в момента да се вдъхнови, да направи каквото и да било, по каквато и да била тема. Така че мисля, че единственото тук, което е лимитиращия фактор, е това да си кажеш правило. Със сигурност не е времето. Това е извинение, много мраза. Нямам време за това. Не, нямаш време за това, защото това не ти е приоритет. Те, че да. Добре, благодаря много за всички отговори и за отново за интересната лекция. И тъй като вече пресрочихме един час, мисля, че можем да сложим край на тази сесия. Виждам, че няма други повече въпроси и коментари от нашите участници. С това добре, отново спирам да тогава да шервам този горил. И още веднъж от мое име и от името на колегите ми, с които също си говорихме, първо, Жана, благодаря за платформата. Второ, много благодаря и за въпросите. И пак казвам, въпреки че ето, поставя си го за цел, не се случи. Не стане някакъв страшен диалог, мисля. Даже. Обаче се надявам да има нещо полезно за вас, нещо, което все пак да си вземете. И ей, толкова да е, пак е нещо. Вземете го, пробайте го няколко пъти, може пък да е правилното нещо за вас. Благодаря ви за вниманието, искрено. Благодарим и ние. И до нови срещи с нашите участници. Хубава вечер. Чао!